Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме нашето много интересно предаване, посветено на Георги Стойков-Раковски и по-скоро на идеята, която непременно трябва да бъде реализирана, годината 2021 да бъде годината на Раковски. Заслужава го Раковски, ние самите сме в дълг пред него, в грех сме пред един от най-големите българи на всички времена, пред човека, който, както един от гостите ни, професор Кирил Топалов, така много ясно го артикулира, създаде държавност преди да има държава, който на практика олицетворяваше свободна България при, много преди нейното освобождение, чисто хронологично погледнато. Продължаваме нататък нашия разговор. Професор Топалов, да продължим нататък, където спряхме преди новините. Добавям само, че освен година на Раковски, отново ще кажа, призовавам всички да се присъединят към призива на Национална асоциация Георги Стойков-Раковски, нашите държавни институции да приемат деня на рождението на Раковски, 14 април, за ден на Раковски. Официален празник, работен, но официален ден на Раковски. Сега да продължим за... От нашия ефир подкрепяме горещо тази идея. Да. Казвам ви благодаря. Значи, много интересна е връзката на Раковски с гръцката литература и с гръцката революционна идеология. Раковски с 50 години пауза, разстояние, поради времето и възрастта, той продължава да се вдъхновява и от идеите на създателя на гръцката революционна идеология и революционна поезия. Ригас Фереос Велестин Лис, който е съвременник на Великата френска революция, който създава и една идея за балканска обща голяма държава. За съжаление, не нарича Балканска република, а Гръцка република или Ники демократия, но той пръв създава, лансира тази идея. И в своя марш, боен марш, от който се вдъхновил и Раковски в някаква степен взема идеи от него, както и от някои други произведения на Ригас, Ригас се обръща към балканските народи и забележете. Първо винаги започва с българите. Да, така е с българите. Сърби, албанци, гърци идват някъде след няколко други. Да не забравяме, че... Обаче Ригас не знае, че има македонци, нали? Това е също. Да. Бил е щастлив. Или път неграмотен. Като Василий II. Подобно на Василий II. Да, или Иван Владислав. Да. Значи, Ригас е от село Велестино, в средата на Гърция, в което, както ви историците знаете, е било център на славянското племе Велесгити. Оттам вероятно и Велестино. Да. До село Велестино е планината Загоре, известната планина Загоре, в която има и минерална вода Загора, много популярна в Гърция. Да, в Гърция, да. Не са случайни тези симпатии. Вероятно, Рига се обичал българите. Вероятно, той е бил изключително грамотен човек, изключително високо образован. Той взима идеите на Френската революция, прокламацията, конституцията, всичко от Френската революция ги пригажда към гръцката и към общата балканска. Така че той е една изключително широко скроена и за времето си невероятно, така да употребим тази шаблонна дума, ма прогресивна, напредничава фигура. Така е. Раковски не случайно с цялата си критика към гърците и за мегали идея, която веднага се ражда почти веднага след създаването на гръцката държава и за редица други неща. Несъмнено го е боляло, когато ето Хаджи Христо е бил почетен с длъжността първият адютант на гръцкия крал, но гърците и до днес така малко под сурдинка го държат него. Раковски го е боготворял обаче. Раковски се учил от неговите идеи, от неговата поезия. И аз след време успях да напиша, когато бях посланик в Гърция, една студия, знаете, Раковски и Ригас в културно-историческите модели на Балканското възраждане. Те са изключително близки. Те показват, че на Балканския полуостров са текли еднакви проблеми. Еднакви проблеми. Просто при нас е било във времето малко по-късно. Идентични проблеми. Така че цялата поезия на Раковски, ако така две-три думи мога да кажа за нея, тя знае, че малко трудно се чете. Неговия език е трудничък. Той е смятал, че го връща към старобългарски език. Това е един от големите проблеми, да. Не случайно деформира езика си. Той съзнателно го деформира. Смята, че го връща към старобългарски и по този начин ще буди патриотични чувства. Така ли, че този език е малко труден за нас? И затова ние понякога си казваме, голям поет ли е Раковски?
Раковски, ако беше писал, може би, на по-живия съвременен свой език, че ще бъде много по-комуникативен до нас. Но и така, учените, поне като го четем, минаваме леко през бариерата на този език и виждаме, че има големи идеи, велики идеи вътре, голяма емоция, голяма ангажираност лична, зов към българите и страдания от това, че те все още не могат да разберат какво ги чака и какво трябва да направят. Но той създава една много силна поезия. Ами че Вазов и други поети от възрожденската ни епоха са учили цялата поема на изуст. Вазов на старини казва и до днес помня големи откъси от тази поема. Да научиш тази поема с този език на изуст, наистина се е искало големи сили. Само за момент да покажа едно мое любимо книжле. Значи много отдавна Горски пътник не се... Ето, това е едно издание, доста масово 70-те години. Разбира се, трудно е за четене тази поема. Аз даже така на млади години имах някаква безумна идея да го адаптирам на разбираем език, което е невъзможно, както знаете. Тоест, то може би е възможно, но не е по моите сили. Но, идеи, като я споделих с професор Винников, моя професор, когато наследи университета, той каза, в никакъв случай ще това не веднага. Обаче има един преразказ белетристичен, 30 и някоя година. Колегата Митев може би го помни, да. Той само показва, че това не се преразказва. Да. Колега Митев, вие винаги сте в нашите предавания, пък и не само сте сочили като пример, откъде Ботев заимства на практика едно от най-гениалните си прозрения. Без да го изплагиатства, просто го заимства като идея. Професор Топалов е абсолютно прав, че ние много малко познаваме поетичното творчество на Раковски. Той има страхотна любовна лирика. Да. Много такива приятни елегични произведения, които на практика само тънки познавачи, езиковеди, литератори ги познават, което е жалко, защото наистина могат да се видят заемки или пък влияния от страна на Раковски върху поколението на Ботев и на Вазов. Става дума, че настане месец, вечер месец изгрее. Подобни, много близки са. Тук е финала на стихотворение. Да. Много близки. Казва, ако ти чуеш да съм погинал, да не плачеш майка ми, да излириш и с него с златни букви да напишеш за вяра и за свобода погина славен. Безспорно Ботев го е взел от него, но е направил гениално стихотворение. Както и това, че Левски казва не веднъж, че нашата съдба от нас зависи или подобни. Но и те всъщност също следват такива част от заветите на Раковски. Да. Но на мен ми се искаше да обърнем внимание пред вашите зрители върху това, че Раковски е велик не само със словото си, което разбира пише. Разбира се, да. Раковски остава най-вече в съзнанието на тогавашните млади и по-зрели българи с примера, който дава в организирането на конкретни въоръжени инициативи, целящи осложението на България. И то с огромен мащаб и замах. И всичко това, което той създава като идеология, ние виждаме, че той се опитва да го приложи на практика. Дали ще бъде с действията си в Одеса, дали ще бъде най-вече с създаването на първата българска легия, или с организирането на четите в периода 64-67 година. Но всички тези конкретни примери показват как той не остава някакъв тип кабинетен идеолог, който е великолепен познавач на различни области на хуманитаристиката от това време. Притежава страхотно дар слово, добър журналист е безспорно, но това, което го прави още по-велик в очите на неговите последователи, е личният пример, който дава в конкретните опити за решаване на българския политически въпрос. В момента нашия режисьор Константин Чакъров ни показва едно неизвестно как да се за изображение на Раковски, което може би пак е дело на Сако, поне рисунъка е на Андрея Сако. Сходен, да. Да, сходен. Преснимано е, това е някаква разработка, която явно не е била публикувана, не е била изложена някъде. Но ето. Да, не бе известна. Даже и днес виждаме, че може да се открият неизвестни неща за Раковски. Или пък една наша колежка, моя приятелка от студентските години, Мария Карадечева от Пловдивския музей, показа печата на Бранислав Велешки, на неговия адютант, където виждаме лъва с короната, с годината 1862. Значи това чувство за държавност, той го внушава дори и до вчерашните хъшове. Да, той на практика подготвя политическите хайдути. Цялото това поколение, което след неговата
Кончина ще поеме в своите ръце съдбините на нашето национално освободително движение, защото това е поколението и на Левски, и на Хаджи Димитър, и Стефан Караджа, и на всички тези, които ги следват в следващите акции, които ще доведат до възстанието и до решаването на българския. И вижте колко е изящен образа на лъва, той направи с голямо майсторство на това печат. Именно. Аз си представям какъв ли е бил печата на самия Раковски, тъй като след като адютанта има печат, едва ли народния войвода няма печат. Но сигурно, когато е разпродадено имуществото на Раковски, някъде е потънал и това печат. Понеже споменахте за имуществото на Раковски, аз си спомням колко много бях изненадан приятно от желанието на българите в Букурещ след смъртта на Раковски, след неговото погребение, е създаден един инициативен комитет от страна на българската емиграция на българските хъшове с идеята първо да се построи паметник на Раковски. Ама ето, и след аз си показвам това книжле на, извинявам се само за момент пламене, на Иван Цанов. Той е бил кмет на Бургас след това Иван Цанов, който е от хората, които последни, един от последните хора, които се срещат с Раковски, и той казва, че тази брошурка 1917 година е издадена да се съберат средства за паметника. А ние до днес нямаме паметник на Раковски в София, примерно. Да. Жалко. Но освен... Във военна академия, да, става дума, че той заслужава да бъде някъде на видно място. Национален герой. А освен паметник, тогавашните му съвременици решават да съберат всички негови съчинения, пръснати в различни вестници, в различни брошури и да ги издадат в няколко тома, което означава, че още тогава те са оценявали силата, тази негова интелектуална харизма, която може да окаже силно влияние върху поколенията българи, да ги подтикне, да грабнат оръжието в ръка, да се бият за своята свобода. Знаете, моята любима тема за революционните кръжоци, всъщност са прототипите на комитетите. Комитетите на Раковски са едни дружинки общества. На Левски скандал. Да. И примерно Тихо Обретенов, който покрай съпругата си баба Тонка е останал малко така в сянка, събират се в къщата на Обретенове, четат Дунавски лебед, бистят политиката и така в цяла България, така и в Македония. Да. Това е едно от безспорните качества на Раковски, което ние трябва неминуваме да оценим. Аз също така го отбелязвам това качество в контекста на неговата роля като национален политик. Умението, където и да си, в каквато и да си обстановка, ти да спечелиш свои приятели, свои съмишленици и така да създадеш една мрежа от групички, пръснати в различните краища на българските земи, не само и в Цариград, и в Белград, и в Букурещ, и в Южна Русия. Точно. Част от учениците тръгват с него за легията, включително Димитър Попгеоргиев Беровски. И това е едно страхотно умение. Да? Той е възпитател в семинарията и така възпитава очевидно семинаристите, че половината му стават легионери. Да, бъдещия Васил, митрополит Климент Васил, Дунав е легионер. Който вече е известен писател. Неща са фамилия с Иванко. Да си припомним как е открита Болградската гимназия. Пак благодарение. Да. Нали, просто минавайки, разбирайки за проблема на местните българи, той веднага е готов да потърси Николаки Богорис, който е съученик, и заедно да решат проблема, за да се издаде съответния ферман за учредяване на тази гимназия. Примери такива, колкото много искаш. Ами за Русенското училище не, защото аз съм русенец, но той казва, ето в Русен създадено. Той всъщност има поглед върху цяла България. Има кореспонденти къде ли не с Дунавски лебед. Читалището в Белград, читалището в Букурещ, братска любов, нали, там, където се събират всички хъшове, които ще последват неговия пример годините след неговата смърт. Ами Академията на науките, първата идея за подобно дружество е негова и той даже пише там в едно писмо, че ако ме бяхте подкрепили, щяхме да имаме подобно. Да, ето просто ние виждаме как в различни области той прави нещо и след това то достига до някаква конкретна реализация. Като той тук според... Да, слушай. Българската гимназия няколко години вече се казва Георги Раковски. Да, точно така, да. Да. Искам само едно изречение пак да вмъкна. Моля, никой да не го нарича Георги Сава Раковски. Не е правилно. Колегата Пламен Митев къса за подобно нещо. Да, и правилно, и аз къса. Значи, Раковски има текст, в който казва, моето име да не се чете Сава. Аз се отказвам от това гръцко име Сава или Съби, българския му вариант, и приемам името на моя Вуйчо Георги. Мачев, да. Георги Стойков Раковски. Той почита баща си, с когото е заедно в затвора. А има страшно много училища в България, които са Георги Сава Раковски. По инерция всички българи казват Георги Сава Раковски. Моля, който ни чуе сега, не е Георги Сава Раковски, а Георги Стойков Раковски. Точно така, категорично е така. Колега Митев? Може би, понеже стана дума за името на Раковски, може би да припомним на вашите зрители откъде идва всъщност това Раковски. Да, той е всъщност едно признание от страна на
Георги Раковски за паметта на неговите предци, които са били някога в края на 14 век трима братя боляри в Търново. И после са войнегаско население. Прехвърлили са в село Раково, Котелския Балкан. И всъщност до неговия дядо Съби, на който той е кръстен, фамилията е живеела в това Раково, но понеже Раково е нападано на няколко пъти от Кърджали, разсипвано е, разграбвано е, опожарявано и тогава вече неговия дядо решава да се прехвърлят в Котел, откъдето вече тръгва и новото. Той, казваше сам, че поема пътя на революцията и на борбата от пример Сробников ръководен. Нещо подобно беше. Да. Сега, понеже ни остава съвсем малко време, то с двама интересни събеседници, хора, които знаят изключително. Всъщност аз не знам някой от вас повече да знае за Раковски. Не изключвам, разбира се, и колегите от музея в Котел. Има, разбира се, много, но на академично ниво. Аз го казвам не за да ви правя само комплимент на професор Тополов и на професор Митев, а защото факт е, че никой не пише за Раковски. Да не забравяме, може би Огняна Маждакова също има доста неща така около Раковски. Малко са специалистите по Раковски. Младото поколение ще последва примера на професор Веселин Трайков, на професор Кирил Тополов, защото Раковски заслужава да бъде изследван по нов начин. На Иван Шишманов, на Лудов. Да. Нещо в заключение. Да. Съжалявам, че когато с професор Трайков 82-3 година правихме последното издание за сега на събрано на Раковски, четиритомника, не успях да се преборя. Аз съвсем млад учен тогава, чирак в тая работа. Не успях да се преборя с професор Трайков да включиме прословутата брошура, но беше абсолютно невъзможно. Те нямаше да ви позволят държавните органи. И той го знаеше много добре това нещо и каза, безсмислена борба ще водим, отпада тая брошура. Казвам го, защото някъде някой ме беше споменал, че и аз като един от авторите на този четиритомник, обаче съм допуснал да не се включи. Едва ли не сте цензур на Раковски? Да. Много уважава професор Трайков и той и баща му допринесоха страшно много за Раковски, баща му пък за гръцките връзки, литературни, езикови и прочие на Раковски. Но тогава такова беше времето и аз не му се сърдя, но за съжаление беше така. Сега по повод на 200 годишната Софийския университет поема инициативата да подготви два тома с съчинения на Раковски. Те ще бъдат подбрани, разбира се, защото в два тома, както каза професор Тополов, тогава се види 4 тома. Да не говорим пък за документалното наследство на Раковски. Архива на Раковски. По-богато, Така че в тия два тома се надявам да влезе не само тази брошура, но и други ценни, много други текстове, позабравени текстове от Дунавски левет, от Българска дневница, издавана в Нови Сад. Пък и дори някои части от показалеца, тъй като този етнографски по принцип труд, на практика в него има страшно много наблюдения за какво ли не. Да не говорим пък за българска старина. Единственият брой, който е страхотна книга с толкова широк поглед върху различни области, езиковец, фолклор, история, социология. Безкрайно интересно е. Един океан от знания, който ние сме абсолютно забравили. Е хубаво да си го припомним. Тъй като сме в самия край на предаването, аз искам да благодаря сърдечно на двамата ни гости, на професор Кирил Тополов и на професор Пламен Митев и да обещая и на тях и на вас, драги зрители, че след като е годината на Раковски и ние сме една от трибуните на тази идея, в Час по България, живот и здраве, ще има и други предавания за Раковски, както сме правили и за Левски, и за Ботев. Така че тази година наистина трябва да осъзнаем, да изкупим този грях наистина, не е пресилено, към един от най-великите българи на всички времена. Още веднъж благодаря на нашите гости и до нови срещи, уважаеми зрители.